Ruženika! Jak je nastrojenito? Super, пътуваме. При скоро ще пристигнем, след 2 часа. Къде ще те успеем? Отяваме до чифлика. Малко прасенци да ги хора си кажа. Какви прасенци? В чифлика. Гончета да прасенци да овчи. Ще ги пеш ли това? Не, просто да ги разходим. Зимно време сега става пролет, трябва малко да ги изкараме на плаша. И си овчарче? Да. Овчарчето. Петър, което чакаме с нетърпение, тъй като е прекрасно. И сега ще ядем. Тук ли? Да. Айде, супер. Здравейте, приятели, намерим се пред хотела и басейна и реката. Може би няма много фокус, но е прекрасна. Е, пътя, в която сме и отиваме до село Чифлик. Това е читалището. Три в едно посетихме, мислихме да не посещаваме читалището, но то се оказа, че всичко е в центъра, долу в страната. Сега ще сме в Чифлик и сега се намираме на Параклис.
Тука ще видим дъска. Тука търновска. Намираме се в Троян и зад мене е фасадата с рисунки, която ще ви покажа по-ясно. Това е едната стена с графити в Троян, която се намира. Има още една, ако я намерим, ще ви покажем скоро. Пресветяване на ето крепост. За книги, където можеш да четеш и да ги върнеш. В Троян. Включете 100-те национални туристически обекти. Тук може да се вземете печат, ако си имате книжка. Ето това е входът. Намира се точно пред фонтана, ако се чуете.
малко чари има дъга.